Знаете ли как да бъдете освободени от данъци за винаги? Само в днешното видео ще може да разберете... Кой пак звъни, бе? Добър ден, адвокатска кантора. Здравейте, адвокат Стайков. Имаме нужда от вашето мнение. Ще подписваме нов договор. Няма проблем, изпрати ми документите, ще видя какво ще може да направим по въпроса. Окей. Какво стана? Няма, брат, клиентка. Прекратяваме снимките. Добре, спираме. Ще помоля монтажиста после да го изреже. Да се освободите от данъци за винаги е невъзможно, но да имате добра правна защита е наложително. Ако искате и вие да бъдете наши клиенти с приоритет, харесайте това видео и ни последвайте в социалните мрежи. Адвокатите, които са винаги на линия.